Шуменската полиция с акция срещу купуването на гласове. Засилени проверки ще има на места с риск от контролиран вод. Пощенски клон номер 5 в района на Шуменската болница отвори врати в нова сграда. Наградиха с почетен знак за професионализъм началника на охранителната полиция в Шумен, комисар Йордан Дондаков. Подробностите по тези и още теми гледайте в следващите минути. Специализирана полицейска операция е във вход на територията на област Шумен. Основната задача е противодействие на престъпленията срещу политическите права на гражданите и нарушения на изборното законодателство. Проведени са срещи и ще бъдат проведени срещи с формалните и неформални лидери на населените места. За целта на тези срещи е да бъде разяснено, че гражданите могат да изявят своето желание в изборния ден не да бъдат целенасочени към определена политическа сила, а охраната на обществения ред, това ще бъде гарантирано. До този момент са проверени 79 души от криминалния контингент. Издадени са 45 протокола за предупреждение, проверени са 686 моторни превозни средства, 33 заложни къщи и дружества за бързи кредити. Изцяло акцията е свързана с превенция и хората да бъдат сигурни през цялото денонощи преди и след изборите, че могат да изявят свободно своя вод. Към момента сигнали за нарушения постъпват, които се изясняват, защото могат да бъдат недобронамерени и след като бъдат изяснени и бъдат констатирани, ще бъдат предадени на съответните органи, най-вече районна прокуратура. Осъществява се засилено полицейско присъствие на изборни места и секции, където на база анализ от предходни избори има риск от контролиран вод. Ако евентуално някой ти предложи пари, би ли се продал гласа? Не, никога. Защото утре, други ден, моите деца да страдат. Никога няма да гласувам за 50 лева, за 4 лева или да се продам гласа, защото искам правителство в тая държава вече. Искам правителство, защото хората си бягат по други държави. Дай ми пари, аз ще вземам. Аде, даваш ли? Всеки говори за пари, обаче нищо не дава. Няма такива неща? Няма такива неща. Както и с пари, гласовете не се изкупуват. За кого желаеш, гласуваш и той то. Няма да го прея това. Защо да го прея? Не, няма да го прея. Проверки и засилено полицейско присъствие ще има на уязвими места и в района на ромските махали. Пощенски клон номер 5 в района на болницата отвори врати в нова сграда. Модерното помещение осигурява добри условия на служителите и клиентите на пощенската станция. След като дълго време на живеещите в района на болницата се налагаше да ползват пощенски услуги далече от тях, чак на Гривица, от днес вече отвори врати и новото помещение на Македония номер 53. Пощенски клон номер 5 се помещаваше в станцията в квартал Гривица почти 2 години, след като старата и порутена къща на улица Петър Парчевич беше съборена. Беше абсолютно неудобно, много сгърчено. Ползвате ли често пощенски услуги? Общо взето, да, налага се. Най-малкото един път месечно за пенсии, за пращане на пратки, колети. Постъпало да чакаш, като и гледам сутрин, аз обикновено ходя по-късно да я взема, този път минах, нямаше хора. Като ги гледам по 40-50 човека на опашка, не е лесно. А сега тук като помещение за по-възрастните, по-добре ли е? Няма стъпала? Абе, им добре е. Пощенската станция обслужва важни медицински и обществени институции в града. Има гишета за плащане на битови сметки, данъци и такси. Много е хубаво. Хубаво е. И бързо обслужване имаме. Приятно съм изненадана и отвън изглежда доста добре, да на служителките да им е удобно, защото в край на краища тези хората, които стоят и по цял ден обслужват клиенти. В пощата се приемат и се получават парични преводи, изплащат се и пенсии. С отличие почетен знак на МВР, трета степен от министъра на вътрешните работи, е награден началникът на охранителна полиция към областната дирекция на МВР в Шумен, комисар Йордан Дондаков. Отличието е за постигнати трайни резултати, проявена инициативност и професионализъм. Аз винаги съм работил резултатите да бъдат положителни, независимо кога идва.
дали в самото начало или в бъдеще, независимо в коя областна дирекция съм бил, винаги е било работата на първо място, защото аз съм се избрал много отдавна и съм е работил с ум и сърце. Комисар Йордан Дондаков допълни, че за него работата като полицай е призвание, а добрите резултати са факт благодарение на целия екип на областната дирекция. Въпреки че наградата е индивидуална, аз считам, че тази награда е колективна, защото с колектива сектор охранителна, сектор пътна полиция и всички охранителна полиция в районните управления допринесоха за тази награда. Така че тя е оценка за цялостната дейност на охранителна и пътна полиция в област Шумен. Как да реагираме в критични ситуации, за да спасим човешки живот? В детското ателие в Шуменската библиотека доброволци от Младежкия Червен кръст предават своите опит и знания. Това е триъгълната кърпа, с която се правят повечето от превръзките. За лапичката трябва тя да е разгъната. Когато до нас има пострадал, най-важното е да бъдеш внимателен и да го успокоиш, докато дойде медицинска помощ, припомня едно от основните правила 9-годишната Александра. Аз се обадих на 112 и през това време ще те превържа, докато те дойдат. Няма страшно, защото изгарянето е малко и няма нищо да ти стане. По време на летните занимания по първа до лекарска помощ, децата напомниха и от какво трябва да се пазим по време на летните излети и игри. От удавяне, жуване от насекоми, от охузване и от изгаряне. Трябва да внимаваме да не паднем от колелото, от тротинетката и на каквото се возим, за да не се ударим. Към съветите за безопасност малките парамедици прибавиха и пожеланията за весело и безгрижно лято.